Книгата Фокусник като Швиц разказва за съдбите на няколко различни героя в периода на Втората световна война и Холокоста. През 1939 г. в Прага, нацистска Германия, нахлува в Чехословакия и известният фокусник Херберт Левин и семейството му са депортирани в концлагерът Аушвиц. В същото време през 1943 г. в Съветският съюз португалският легионер Франшиско Латино се бие на страната на Испанската синя дивизия срещу Червената армия. Докато войниците подсигуряват тила на Вермахта, при обсадата на Ленинград, Франшиско среща красивата рускиня Таня и се влюбва в нея. Двамата се сгодяват, но СС я арестуват поради съмнения за еврейски происход. За да спаси любимата си от разстрел, португалецът приема да бъде назначен като надзирател в концлагера, за да опита да спаси Таня. Въпреки различните пътища и обстоятелствата, героите се озовават в ада на земята, концлагерът Аушвиц Биркенау, където се сблъскват с нечовешки условия на живот и труд, както и с ужасите на Холокоста. Книгата разглежда тяхната борба за оцеляване и възможностите за спасение в безмилостната реалност на лагера.